А, той може. Не, не може да го ползва. И аз си ползвай този за сега. Ще и падне бронята, ако смена в момента оръжието, така че не мога. Просто не мога. Не струват много. Не е зле. Така ще ползваш и щита. До твоето си беше по-добро май. Така е, значи не. Ще ползваме това. Така. О, не. Имаме магиосни системи. Добре. Прегледахме всичките тук тайности, да. Добре. Всичките стаи. Тия са много изтръжливи. Да. Бием, бием, бием и все има още и още и още. Аха. Мисля, че краля е ето тук. Но преди... сме се заели с него. Да, ето го. King Comrade. Ще видим какво има наоколо, обаче преди да влезем при краля. Тук няма нищо. Тук.
неприятности. Элитные стрелцы. Сек элит боу. Вот, вауфорли. Сила 42. Всъщност тя може да упълни. И тя не може. Защо за обикновените си иска сила 22, за тези сила 42? Някой би ли могъл да ми обясни? А, да, и тук между другото има една малка тайна. Ето. Слезате долу и тук има едни хора, които се крият от сек. Но няма нищо друго, както виждате. Не, абсолютно нищо. Едно тайно подземие. Но никаква тайна всъщност. Телер, Марбук, Труфус. Well, I see Sagan killed everyone at least. We weren't real sure if there was gonna be anyone left when we made our break. One thing sure wasn't gonna take our chances any longer up there. The Sek was looking at us like we was food. Да, крият се тук, защото... това са сигурно затворници бивши. Са били затворници на краля, но сега са избягали от мърда ръката. Са избягали от затвора и се крият тук. Not gonna tell them when we're down here, are you? I'm sick. If the sick don't eat us, Swanee probably will. Old Swanee had it come and serves him right to get tortured on his own racks. Them sick must have broke him real quick though. I seen him piercing, prancing up the hole with its batting hands. Bat in hand yelling for grandmas to play cricket with. With. Малко странен английски говорят. Даре диалект говорят. Funny how you get a lucky break once in a while and that pack of sick hadn't broken to tell herself from these sewers. We never would have known the place was down here. Shovels and gave us a got us the picks and shovels and gave us a shopping list to bring back if we made it out alive. Да, ами избягали са тук затворници, понеже ние в момента сме в килиите им и са избягали да не ги изядат сек. Така, добре. Но нищо повече, това е цялата работа. Тук. Неща. Добре. Така. И нека отидем да посетим краля. Най-накрая. We live on borrowed time, so you must listen well and act quickly if we are to survive. 300 years ago, our ancestors entombed Commander Gom with the remnants of his Sek army, following their craven surrender to the 10th Legion. Rather than obliterate the remains of their race, our forefathers magically bound them one by one in the Vault of Eternity as a sentence for their savagery against our people. It would appear the magical wards have weakened during Merrick's long absence. The Sek that imprisoned me here somehow breached our castle defenses and caught us unaware.
Unlike the rest of my retinue, I was spared. But I'm sure they were simply holding me for some unspeakable sacrifice. Were it not for your rescue, they would eventually have figured out that I hold this key. Within the bowels of this castle, there is a hidden sanctuary known as the Chamber of Stars. If what you say is true, the Sek must be plotting to acquire the Imperial relics concealed therein. They possibly hold the power to revive their Dark Lord Garm and the rest of their kin. You should hurry to retrieve the artifacts from the chamber to safeguard them. If any of them can be of use to you, so much the better. Once the artifacts are secure, I charge you to seek out and vanquish the remaining Sek before their dark vengeance can be unleashed on the good folk of Ebb. You have become our last bastion of hope. I shall remain here and pray for the deliverance of our kingdom at your hands. May Azunai bless and guard you and your crusade. Heroes of Ebb. Така, е, вече спасихме краля и той ни даде тази, това, този ключ. Хоп, Старки, който ще ни закара до тайната стая на звездите, Chamber of Stars, където се кретени Retrieve Artifacts, артефакти, оръжия, брони и така нататък. Интересни нещица, между другото, които можем да използваме, ако са добри, срещу Sek. И find and destroy the remnant sect before they can free gone. Да унищожим останалите сек преди да освободят гом. Глава 8, между другото, вече, нали? Момент. Да. The Sek Chamber, the Chamber of Stars, да. Стаята на звездите. Добре. Не проверихме дали има нещо друго да казва. Добре. Пазарчето е тук наблизо, между другото. Искам да отида до там. Оп. Ух. Назад, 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 назад. Идат. Не, не всички едновременно. Така. Един по един. Така, играем малко със стратегия. А, не. Няма май повече рицари. Да. Останаха магиосниците. Кой ни напада? Е много гадно, защото има килии наляво и надясно и те атакуват от там. Коварно. Като страхливци. Къде са килии? А, ето. Отворете.
Така. Никой не може да вземе това сериозно. Я да видим. По-добра ли от твоята? Май трябва да смена тази на Георн, нали така? Момент. Той има по-добра. Защита 32. Тази е 31, но дава малко повече. Да. Добре. Миле. Дава миле. Какъв е този амулет? 15 защита. Кой има по-голяма нужда? Май... армия. Хоп. Добре. И този пръстен, който ти взе? Мана. Те вече имат достатъчно мана. Всичките им пръстени дават мана. Light Ray. Това го имам. Така. Нека отидем на пазарчето. И мисля, че и тук ще запазя играта за днес. Но първо да продам всичките си работи и да видя дали ще мога да купя нещо ново. Хайн. Who's the bigger fool, eh? Me locked safely behind these bars where the sack don't care? Are you out there with nothing between you and those devils? Before King Conreed locked me up, the only freedom what I had was the freedom to starve and sleep in the rain. In here, I've done good for myself, I have. Made a bit of business trading with the guards and other prisoners, if you get my meaning. I'd like to take a look at what I got. Might be handy. Няма по-добри брони. Има. Няма жълти обаче. Добре. Е, нека да продадем всичко, което не ни е нужно. До този мога да се докопам евентуално. Какви харбалети имаш? Този не е лош. Никак даже. Нито пък този лък. Добре. Всичките му оръжия са двуръчни, които са добрите, искам да кажа. Да. Парализиращо. Този меч не е лош. Така. Нека продам първо другите работи. 104 до 156. 106, 160. Арни? Сила 47 е два ли ще стигна до там? Изобщо, но... Това не трябва.
Тази каска май не трябваше да продам. Това. Да, ще продам и тия заклинания, не ми трябват. И тези ще продам. И тази книга, която вече почетохме. Така. Тук какво можем да вземем? Теб ще дам една такава броня. Сила 47, другата няма как да стигна от там. Ууу, 303. Е, добре, тази е добра. На него му стои доста по-големичка. Добре, значи другата, червената, вече не ми трябва. Така. И ще му купя и тази, като ще ползва скоро. Не мога да я сваля. Някакъв начин да й дам още сила няма ли? А, ето има. Супер. Искам да сменя това оръжие. Потушки. Нещо, което да дава сила. Subtracts 3 from range skill, adds 3 to dexterity. Щитовете. Няма ли нито един щит, който дава сила? Не. Тушки, които да дават сила, няма. А, това е жалко. Добре. Тогава. Тя са бавни. Да. Да, добре. Този меч, въпреки че е много добър, 2 точки сила,
просто няма да го бъде. Там е в момента най-доброто, което имам. И ще изчакам да качи още една точка сила, за да може да ползва тази броня без проблеми. За сега ще носи тази на Арни. Ето не е голям проблем. Само за малко, докато стигна до 42. Добре. Това да, ще можеш да го носиш. Това ще го продам. Не се струва. Нито пък това. Добре. Така. Този меч съм почти сигурен, че няма да можем да го ползваме никога, но... да го запазим. Евентуално пък може и да стане нещо. Чудо. Съмнявам се. Не, няма нищо, което да дава сила. Жалко. Добре. Запазя тази. Да, ще запазя тази. Мисля, че никога няма да мога да ползвам това. 50 сила? Не. Ще го продам. Този може би. Това, което носите се е добре, според мен, за сега. Добро е. Freeze. 198. Замразяващ ефект и... да. Супер. За вас какво мога да купя? Освен някой такъв по-мощен харбалет. Lightning damage. Супер.
Ще ползвам харбалетите с тях, да? Да, така мисля да направя. Combat Magic, не. Ха. Adds one to strength. Не. 4 сила. Дават повече сила на магиосниците, но не и на рицарите. Ето, всички ти брони дават сила. Чалко. За тях мисля, че нещо много няма да има. Най-важни са рицарите и стълците. От тук нататък. Нека му дам този. Така. Последно да погледна щитовете и... Да, мисля, че сме добре. Сега ще накупя повече отвари. Понеже вече няма да събирам нито пари, нито други предмети. Свърши се. Няма повече магазини, няма смисъл. Сега само гледаме да оцелеем. И това е. Да. Още малко ще мога да ползвате тия брони. На него ще дам другата и така, и така, и така. Хоп, грешка. Купя повечко да има. Хоп, хоп. И... Добре. Последно да проверя отново оръжията. Взема този евентуално, ще можеш да го ползваш. Spells. Само да проверя заклинанията. Нещо много интересно има ли? Spectral Image, да. 60-то ниво. Не съм стигнал до там и няма как да стигна. Просто невъзможно е. Тя е 50-то. Само на него ще му купя. А, да, нека видя и книгите. Ха, не можем да ги ползваме. Интелект 49. Няма как да стане. Добре. Така, е, купиме си нови доспехи, нови оръжия и ще имаме още нови доспехи, като героите качат своят оп. Тук мене щит. Когато си качат силата. А, по-добър ли от вашия? Не.
Добре. И така, тук ще прекратя записа за днес. Благодаря на всички, които гледахте. И ще се видим следващия път за последната битка, може би. Така, довиждане.